Заспите некъде ковид. Да. Ама не да се преварате, не да се преварате. Той да позади. Не можете, всеки да ще премене. Ай, водима до него, Ане. Ай, Петя, вие купученце, може ли? Айде. Айде, направете ме слухате. Никой да не се превара. Айде. Дигни това прачката нагоре. Не, така. Айде. Айде. Айде.